8 аят на сура Уакият се казва: колкото до приближените, за тях има покой, босиняк и края на благодатта. Босиняка знаем, че още е известен на български като царска билка. Най-красивите ухания, всички блага в висша степен ще бъдат предоставени на вярващите в рай. Босиняка специално за пустинен климат е олицетворение на разкош. С това разкош и с това най-прекрасно ухание ще бъдат дарени вярващи. Когато говорим за рая, най-красивите или най-скъпите блага за хората са дарение за вярващи именно в рая. Другата важна поправка, която е спомената в Корана и е изключително разпространена и в нашето съвремие, е джинджифил. В свещения Коран се споменава с името зенджебил.